В едно от своите интервюта инженер Златев, който един от следващите си лектори правилно отбелязва, че 50% от пътната мрежа е общинска. Има ли конфликт между стратегическите намерения и това, което Агенция Пътна инфраструктура се стреми да осъществи за републиканската, за националната пътна мрежа и начина, по който общините и конкретните градове и населени места виждат своите приоритети, тъй като казахте за индустриална зона, един от примерите, който мен лично изключително много ме дразни е в София индустриалната зона в Божурище отдавна е пълна с световни инвеститори, там се направиха чудовищни инвестиции и връзката с булевард Царица Йоана продължава да се отлага напред във времето и изглежда мисленето вече, те хора така или иначе си работят там, добре са си, защо да даваме милионите за този булевард, се има нещо по-спешно и продължаваме да ги тикаме през Божурище, през влаковия прелез. Мен лично ми е неудобно това, че глобални лидери са дошли и са инвестирали в България и минават през влаковия прелез по едно тесно пътя всеки ден, за да стигнат до там. Има ли конфликт между вашето планиране и начина, по който отделните общини и населени места виждат своите приоритети? И как може той да бъде решен, ако съществува? Конфликт не мога да кажа, че има. Добре. Ние работиме изключително много с всички общини, които са потърсили някаква форма на диалог с нас, когато те искат да развиват дадени техни инвестиционни намерения или когато те искат да създадат индустриални зони и ние да подпомогнем достъпа до тези индустриални зони. Да, ако говорим примерно за индустриална зона Божурище, малко е изпуснат етапа, в който е трябвало да се обезпечи пътната инфраструктура. Не е малко. За съжаление сме свидетели на много такива места. Първо да направим едното, пък после ще мислим как да стигнем до него. Ние сме в изключително тясно сътрудничество с всички по-големи общини и работиме съвместно с тях. Ако дадената индустриална зона е обект на приоритет от страна на примерно настоящото правителство, ако го разглеждаме като действащо правителство в момента, да, те са включени в управленската програма на правителството. И оттам нататък един път включени в управленската програма, заедно с развитието на пътната инфраструктура, тук вече ние намираме връзката между нас като институции и следва да планираме и изграждаме поетапно и своевременно пътя и индустриалната зона.